Трябва да има разнообразие, трябва да се поемат рискове. Аз много обичам да поемам рискове. Аз със сигурност разказвам истории с моята музика и с моите сетове. Това за мен е едно изключително важно нещо за всеки един артист, да може да ти каже нещо, да ти сподели своето послание, своето усещане за музиката. Здравейте, приятели, аз съм Диас и на 23 август ще бъда част от лайнъпа на Sunset Port Festival в Поморие, където ще разтресем порта на Поморие с много яка музика. За пулта ще сме аз, Димо БГ и специален гост Роджер Санчес, икона и емблема на електронната музика. Очакваме ви 23 август, неделя, Sunset Port Festival в Поморие. Всяка една аудитория има своите специфики, не само в България, ами и в световен мащаб. Аз обикалям и пускам на доста фестивали, клубове по цял свят. Това, което ги обединява отново е любовта към музиката. Един призив към по-младата аудитория и поколение. Бъдете по-отворени към музиката, с по-малко очаквания. Позволете и да ви докосне. Отидете с отворено съзнание и добри намерения да си изкарате яко и да дадете шанс на нова музика, която не сте слушали досега. Аз бих се определил като един наистина смел експериментатор, но моят стил и моята линия винаги е електронна музика, като смесвам различни нейни подстилове, като афрохаус, органик хаус, мелодик, инди денс, електроника дори, тек хаус, дори мелодик техно. Според мен добрият сет е именно бленд от различни стилове, защото когато държиш само една линия, в един момент може да доскоче на аудиторията и на хората.